Здравейте! Днеска имаме много яка Хикс тройка. Като нова. Не знам коя година е това чудо. Ще се радвам да пишете в коментарите да кажете. 3 литра дизелов двигател е. Колкото е красива вътре, толкова е набита отвън. От неприятна градушка. Ето, хубаво да се видят и на лампата добнатините, които ще оправиме без боя. PDR технологията, която запазва оригиналната боя на автомобила и изправяме почти всякакви добнатини. Паркощети, градушки и така нататък. Имаме един лунен пейзаж на хубавата Хикс тройка, нова и запазена, отвратителна градушка. Както казвам, приятна градушка. Да, колата е набита зверски. Тавана е за push to paint, демек за боя, но няма да има кит. Ще изправим дупките на равна повърхност, без да се слагат тонове кит на новата кола и пак ще стане добре. Страниците, вратите, предни калници ще са за без боя с PDR технологията. Ще запазим оригиналната боя на автомобила. Ето виждате задния панел колко е гадно набит. Вратите, калници, врати, калници и задни панели ще ги спасиме без боя. Ще запазим оригиналната боя на автомобила и ще станат топ. Предния капак ще се смени, защото не излиза рентабилно ние да го изправяме. А ще се смени с втора употреба или нов, както си прецени собственика на автомобила. Аре симпатяги, Хикс3 е готово. Стана уникално както винаги. Той сами виждате на камерата. Отнели 4 работни дни, за да направим в това перфектно състояние. Предният капак не е пипан, защото, както вече казах, той ще се смени с втора употреба или нов, както си избере клиента, защото не излиза рентабилно да го изправяме ние. Но, както виждате, калници, врати, таван, задни панели, всичко е много добро. Много добре. Без забележка, както му се казва, колегата си оставил ръцете. Колата си е пак новичка. Тук да се види. Иначе много приятна кола, Хикс тройка. Тя си и новичка, така че супер. То тавана, сега ще минем и на другата страна. На тези лампи се вижда хубаво, така че няма нужда да включваме и другата лампа. Ето задния панел, който беше доста зле преди това. Врати. Тези врати имаха леки забележки като цяло. Нямаха от тази страна много. Ето и калника. Просто уникална работа. Уникална. Това е след PDR технологията. Както знаете, запазвам оригиналната боя на колата и всички са супер доволни.